всичко си има план. И само стои гледа. Ламборгини като спрашата задвине във бурканите слонини. Сме готови за лотисими. Пената и гача за стаята подскача. На тази песен знаеш няма как се откача. Ламборгини като спрашата задвине във бурканите слонини. Сме готови за лотисими. Пената и гача за стаята подскача. На тази песен знаеш няма как се откача. Здравейте хора, аз съм Вероника, днес ще играем Майнкрафт. После ще снимам как отивам до училището и се връщам така. Защото си забрах тетрадката и ще ходя с Мариана Петкова. Но тя вече не качва клипове. След тая няма да споменавам повече. Ще качва, значи. Ще качва. С мене и тя ще снима. Но... Да, на Майнкрафт. И така, да започваме. От компютър съм, защото иначе няма как. Мисъл, има как, обаче просто искам да съм от компа. Защото е по-добра графиката и не ми бъгва. Не ми бъгва. Само малко. Мариана мисля, че ще дойде. Да, после ще дойде. Като си напише, защото тя в момента пише. Ама тя е готова. Ако някой не знае кое... Ако някой не знае кое е вената, ще има... ще напиша как се казва в YouTube и... Направете! Добре, клипът ми е качен, готово. И се абонирайте за него, ако искате, но яки клипове качва. Окей, само ми вибрира. Оф. Окей. Окей, ще се преместя на компютъра, в смисъл да снимам от компютъра, защото на телефона нещо не ми е добре и до след малко. Окей, преместих се на компютъра. Окей, след малко тръгваме. Така... Окей, на компютъра е доста по-удобно, защото е крафтинга! Оп. Окей, толкова голямо, още повече. Паники. Окей, така е доста много по-добре. Не знам защо викам, само че е по-добре, просто някакво да говоря. Доста по-яко. Да. След малко тръгваме, така че след малко ще приключвам. Сигурно ще е 4-5 минутен или 6-7-8 минутен. Някъде там. Ето това. Това е моята колиба. Ако някой не се е запознал с моята колибка, каже трябва да стига. Много е яка, няма що. Всъщност като моята е. Клетката е като моята. Така. След малко ще приключвам. Ще изчакаме да се облече и тогава ще тръгнем. И тогава ще приключа, може би, този клип. Не е много надейно. Окей, защо? Окей, няма какво да говоря. Този клип ще е качен преди този за училището, много ясно. Стига да е. Окей, защо ми бъгва на тъпия компютър? Не, добре. И без това нямах. Окей. Така. Отивам за дърва. Окей, бъгва ми. Много ми бъгва, човек. Отиваш ли за дърва? Ще палиш ли печка? Така.
Окей. Исках да направя този клип, за да ви кажа, че просто защо са ми повече гледания? Повече гледанията, нямам коментари. Пишете коментари. И има повече гледания, отколкото абонирания. Абонирайте се, ако искате да ми гледате клиповете. Защото не знам защо само сте ми гледали клиповете, не сте ми ги харесали, нищо просто не сте направили, а само ги гледате. Това не знам защо така. Ако искате, абонирайте се за мен. Аз не ви карам, просто или ми гледате клиповете и се абонирате, или нищо, защото просто не знам. И окей, това ще бъде за този клип. Надявам се да ви хареса. Ако е така, дайте палче нагоре и